Dat is kom, ik spel. Jongens, doe niet zitten. Dat is niet jongen. Dat is niet jongen. Да отиди там, защото котки ти ако скочат тук и ще тя ще падне долу. Да, аз ще прибера после. А, интересно. Явно доста вода съм пуснал, защото два пъти така. Ще съм пак на горещ стол в една група. Его, чай да се попаря. Диме, до вечера съм на горещ стол. На къде си? Горещ стол. Горещ? Стол. Стол? Да. Какво ще речи той? Ти сега в една група и разни хора ме разпитват. Айди. Да, бе, да, до вечера 7. Ма той е по компютъра. Да. Чакай. Айди, мама. Айди, до вечера 7 часа. Да не те страх. Къни е у вас, бъди естествен, че ще си чаровник. Ако е безопасна. Сега искам учените да са... Какво ще е опасна? Ами, примерно да не ме забърква в глупости, да не носи болести, да не ме забърква с други хора. Това значи да е безопасна. Да иска да му източи сметка. Също така да е по-слаба от мен, да не ме набие. Аз съм хитър, бе. Чакай, камерата ти е тука. Да бе, нали си имам копки? А то някой го размърдал, нищо не съм сега. Не. Прибирай го вече. Окей, let's check them eating. Who is here? Let's see, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and one little kitten. And this is for now.